Yeah.
Rıfkı, hadi Malk. Söyle. Eser, hızır zaman kuyruğu. Hoş, hoş, hoş. Тара колко са волюбите тук на поле, не бива елегичка да изпълна поле. Я, так колик. Не тръгай, така е край. Мале е екип. Бити ми хорик, ще бъде фаш. Тя бруми. Мау, няма мощ! Някой, бе подкаси. Може? Дай, о, да е дъркъс. Какво става? Мау, къде си? Мало! Thank you.
Ако дайте си вот стоп те, момчета! Първото по време си наричаме на лава дясно, после пак наричаме на лава дясно. Thank you.
Няма кой, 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 няма
Аз това не мога да знам. Що? Дете е тук лъжи. Те имат 6-7 метра не събрал. Давай, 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 давай.